задачата по обектно ориентирана, защото вие я решихте, другите ще им дам една задача, която вие решихте вече. Как Те да я разбра, че вие направят. сте решавали? Пък аз на вас направо само ще ви напиша оценките, като ти им в училище. Само ми напомнете. Как разбра, че вие сте решавали? Да. Как разбра? Просто само ще ми попълните документ там, Миро, практическото няма задание, Visual Studio. нали, там като данни, защото пък другите ще я решават на място. Ба. Значи твоето място... Маро води с 10 точки. Ехе. Какво бе? Ема на момент в интернет. Странно. Какво се вълнуваш? Какво стана? Не знам, ясно. Миро.